Здравейте, приятели! В навечерието на едни от най-хубавите празници в годината съм решила да ви зарадвам, като направя една много вкусна баклава. Най-напред започваме с направата на сиропа за баклавата. В тенджерата съм сложила вода, захар, добавих 2 ступени лъжици лимонов сок и, разбира се, канела, която е най-подходящата подправка за баклава. Сега просто ще го изчакам да заври. Не знам колко добре се вижда на камерата, но сиропа вече завря, захарта се разтопи. Ще го оставя така още 5-6 минути да поври и ще махна тенджерата от котлона, за да оставя сиропа да изтива. Докато сиропа изтива, се заемаме с навиването на корите. Обикновено навивам по 2, но в този случай ще навия 3 кори. Взимам ги и ги слагам на дъската, понеже след това ще нарежа навитото руло. Сега ще поръся със олио. В случая даже ще намажа, по-лесно ми е. Вие може да я поръсите както предпочитате. Не много, но пък и без олио не може. Пак трябва да е мазничка, за да е вкусна. Така, намазана е кората. Сега започвам с поръсването на продуктите, които всъщност са плънката на самата баница. Първо ще сложа натрошени бисквити. Бисквитите са обикновени чайни бисквитки. Ето така, хубаво поръсвам. И не се притеснявам, че излиза и навън от част от плънката, понеже после така или иначе ще чистя. Така, сега следващата част от плънката са орехи, натрошени, но на не много ситно. Нека има и по-едри частици, за да може да се усещат където са орехчетата. Орехите може да ги замените с някаква друга ядка. Може да сложите шамфастък. Въпрос на предпочитание. Така хубаво и по крайчетата да има от плънката. И сега нещо, което до сега всъщност не съм добавила в нито една баклава, която съм правила, и това е халва. Настъргах я на рендето и поръсвам и с нея. Мисля, че баклавата ще придаде уникален вкус на баклавата и ще се съчетаят всички тези продукти по един прекрасен начин. Ами, готово! Поръсих обилно с плънка, сега ще навия корите. Навивам ги на руло. Стегнатко. Ето така. Тук няма много от плънката, затова просто ще изрежа краищата. Ето и този. И сега започвам да режа рулото на колелца с ширина около 2 см. Ето така. Като се старая горе-долу да бъдат еднакви колелцата, за да може след това, когато се редят в тавата, да се получи добре, да изглежда добре. Ето така. Разрязвам и това наполовина. И сега ще наредя колелцата в тавата. Тук вече съм наредила навитите първи 3 кори. Сега започвам. Даже ще сложа тавата ето тук, за да ми е по-удобно. Започвам да наредя
следващите колелца. Разстояние не трябва да се оставя между колелцата. Няма какво да бухва. Така че спокойно може да си гредите едно до друго. И по същия начин продължавате, докато се напълни тавата. Ето така. Ще трябва да навия, за да напълня тази тава. Още две рула, всяко по три кори. Ето така. Аз ще продължа с навиването на корите и ще бъдем отново заедно след малко. Постарах се добре да поизцапам, но пък заради тази гледка чистенето след това си заслужава. Навих корите, нарязах ги, тавата е пълна. Сега не остава нищо друго, освен да сложа баклавата да се пече. Фурната е предварително загрята на 250 градуса, пека до получаване на златист цвят. Току-що извадих тавата от фурната. Мисля, че вече всичко е изпечено. Ако забелязвате, на някои места има малко по-тъмно кафяв цвят, но това не трябва да ви притеснява, понеже това, което е придобило този по-тъмен цвят, е халвата. Сега не остава нищо друго, освен да залея с сиропа, който е изтинал. Най-важното правило при тези сиропираните сладкиши е, че едното винаги трябва да е горещо, другото студено. В случая корите са горещи, току-що извадени от фурната, а сиропа е изтинал. Разливам хубаво сиропа навсякъде, за да може да се напоят хубаво всички колелца, всички охлювчета. От тази прекрасна баклава да можеше камерата да предаде уханието, което се носи из стаята, би било добре, ама няма как. Но пък ако решите да си я направите, ще разберете за какво говоря. Тогава ще усетите не само уханието, но и вкуса на тази прекрасна баница. Ето така, хубаво заливам и по крайчетата. Още малко. И сега просто трябва да се остави всяко едно колелце, извинявам се, да поеме сироп. Просто баницата трябва да престои. Ето така. Готово. Благодаря ви за отделеното време. Абонирайте се за канала ни и до нови срещи!